Ключови избори, две в едно, се провеждат днес в Турция. Близо 60 милиона турци избират едновременно президенти и състав на парламента. Президентът Раджепти и Пердоган реши да свика предсрочни избори, за да опита да укрепи властта си в точния момент, след като сключи съюз с националистите от партията на националистическото действие на Девлет Бахчели. На президентския вод Ердоган има петима съперници. Мухарем Индже от опозиционната Народно-републиканска партия, Мерал Акшенер от партия на Доброто, Селяхатин Демирташ от Прокюртската демократична партия на народите, Темел Карамолаугу от Партия на Щастието и дого Перинчек от Патриотичната партия. Социологическите проучвания отреждат първо място за Ердоган, но е твърде вероятно да се стигне до втори тур, където срещу сегашния държавен глава ще се изправи Мухарем Индже. Ако Ердоган спечели изборите, ще се превърне в едноличен лидер на една президентска държава с засилени правомощия и реално премахване на разделението на властите. Възможен е и вариант на втория тур, кандидатът на Народно-републиканската партия Индже да събере голяма подкрепа от останалите анти-Ердоган сили и да успее да се пребори със своя опонент. Парламентарните избори пък очертават любопитна тенденция. Два големи альянса ще се борят за 550 места в Меджлиса. Единият е народен альянс, който включва управляващата партия на справедливостта и развитието, и партията на националистическото действие, Националният альянс пък обединява Народно-републиканската партия, партията на доброто и партията на щастието. Сондажите показват, че управляващите ислямо-консерватори от партията на справедливостта и развитието могат да загубят мнозинството си в парламента.